Яша Георги Бурето, яша! И така, уважаеми скъпи жители на Ротердам, за мен Асен Кириша и най-патентованият оркестър на България, а именно оркестърът на Георги Бурето, е чест и привилегия да ви приветстваме с добър вечер! Добър вечер и добре дошли на най-грандиозното сватбено тържество! Яша Буре! Яша Ротердам, яша! Специално за шефката на сватбата и за дюйсевията, за батко ми, като казва добре дошли на всички гости, които са тук от момента. Кюченка, играеш и плачеш оригинално от радост. Викайте пожарните! Ротердам гори! Много специално за оркестъра. Още една пара от шефката, много специално за всички дами на дансинга. Яша Буре, Яша!
За всички дами на дансинга, които са тук до момента, продължаваме с най-хубавите кюченци от Георги Бурето и от Бурето Бенд. Много специално. Хайде, магала Миша! И така, пристигат поредните банкноти, много специално от нашия батко, като поздравява много специално малката виновничка. Намалете малко това микрофон. Пожелание Чок Шукар. Много специално Чок Шукар.